Здравейте! В последното видео видяхме как можем да изпринтираме всички данни от свързания списък. Сега в тази задача трябва пък да добавим в края на свързан списък. Както е казано в условието, ще ни дадат поинтер към началото на свързания списък и интеджер, който да добавим в края на свързания списък. Тук пък има един малко специален edge case, който ни те са ми го казали, да given head, да дадения head може да бъде null, което ще значи, че първоначално списъкът може да бъде празен. Нека да сменим на JavaScript и да видим как ще го направим. Както казахме, трябва да проверим дали първоначално списъкът е празен. Това ще стане така, ако head е равен на null, в този случай искаме да върнем новия node. Turn data next, който трябва да бъде null. И всъщност това бих искал да го изкарам в локална променлива, която ще наречем new node, който ще бъде равно на този обект. И тук ще върнем new node. Така, нека продължим с назначаването към края на свързания списък. Тук ще създадем нова локална променлива, наречена last, и на нея ще назначиме header. Така, и да предположим, че вече имаме списък, който има един елемент и си има next. И в този while cycle просто искаме да итерираме до последния елемент на списъка. Ако last next не е равно на null, просто ще назначиме last.next на last. Така, next, и всъщност нека да си дебъгваме докато кодиме, не просто да пляскаме код. Last, нека да провериме всъщност какво принтираме. И тук всъщност тук трябва пък да върнем референцията към header. Така, и нека си подебъгваме малко, да видим, че тук изкарваме данни. Така, добре. И всъщност, добре, ето тук 141 ни се показва. Нека обаче да добавим към последния нод. И това ще стане така. Ето тук вече сме назначили първия нод, хендълнали сме null, и вече тук пък сме стигнали до последния елемент на листа и вече трябва да назначим last next, трябва да сложи към new node. И това трябва да свърши работа. Така, добре. Тук тези кейсове ни минаха. Да изтриеме този лог. Така, всичко изглежда като да е наред. Тук пък защо има обект? Така.
Да, всичко изглежда като да е добре. Ами, добре, да се видим в следващата задачка.